Ударете работа. Нали с... Дава да си пускам улта и просто... Видя ли го това, бе? Ел екзаустна го. Спусна го. Ел бягай на кола. Не искам да Чакай си умираш пъси, тя. защото си не видим. Нали знаеш? Тео, моля те, свига си къби маната и отиди на количката. Не искам миньон. СС. Тук е. Ела, Марко, не идвам, не ми взимай фарма! Леле, Таун колко е силен! Уе, да си няма Сори, бабка, идвам. Бягай, не се пробвай! Хора, колко струва талант? 4800 ли? 600. Не, 3150. Let's go, free! Но колко е? Фиш. Бабка, ето ни. Фиш. Мисля, че 4800. Аре, елате. Ще видим след играта. Аре, бе, идва, бе. О, все по-Ларвейка ще дойде. Само той липсваш. Дойде до... Варвика. Само той липсваш. Ето го момчето. Как няма взема един фарм, бе? Как няма оцеля една стана, бе? Пасли, то си пусна ето върху мен. Мен Тристаната ми Браво. Умаха ме бата, бе! Стига с това бате, да не си смяне, ти си българ, ти си пловдивчанин, да всички сме пловдивча. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Да, ама нямаше да го вземе никой, ако не беше. Мен ме убиха. То беше. Мен ме убиха, когато бях АФК. Ами, Марко. Които падат от теб. Благодаря, Емчо. Емчо, защо минаш през желенцата на Марто? Да, бе. Авка, браво! Не бе! Той не може да си вземе с него. Оле, Емчо е бил талон! Той като мина през неговите желенци, го взима и дига хел. И аз мисля, че ги виждам. И аз викам пак с смишен враг, а Емчо е бил на мида. О, стига, бе! Много се бъд. Дразниш ти я! Бенг, Ама маняк ли го как бяга? Идвам, Емчо, тук да го... Умря ли? Аз много късно идвам. Браво, бе. Матео има миньони, бе, човек. Къде? Клея. Гледа как му лаги като... Това е танк ли? Ма на него му лаги, ти видя ли го как ходи? Allahu Akbar. Оле, Марто, бе, майна! Allahu Akbar. Ма с това кръгче не заради ута! Махни са. Аз идвам да хила просто. Та игра мисля, че ще победим. Мисли. Той Марто навсякъде фиди, бе. Емпа не са на много. Ма и херат по теб. Емчо, усетне на малко от Тристаната да й пусне очи. Укчи. Абе, брат, какво правите всички тук, бе? Такива.
Айде, дабълка, папкане! Как го взех, майна? Как взех бранда, видяхте ли? Ама аз си пуснах улта. Не си спусна. Какъв ти е? Ей сега, Пуснах си улта. Тук му е да скача 3 пъти. Да. Ей сега Тристанката умира. Аре, мри, Заради Тристан. улта ми О, найс! Господи, мерси, че го оставя на една полинчеча живот. Мерси просто. Това не Господи го направи, Мерси, че си толкова добър. Папка, бягай. това че скоро ти просто е по-лошо. Майче, Сега, какво? Що? А, тук бях. الله أكبر. Папка, бягай. Това че скоро ти просто е по-лошо. الله أكبر. Що? А, тук бях. Аз искам да хила просто. Тази игра мисля, че ще победим. GG, ВП. الله أكبر. الله أكبر.